прави, няма да млечка. Той прави прасето или прас. Няма да ярди. Сега ако ги изредиш всичките едно след друго. Да, тук е Супер папара. Няма да ярди. Какво ще напараме ли поне? Не. Еми тогава Няма да. не ги виждам. Няма да. Мислете. Като баш нищо, като им какво ще е, просто дай къде я ближка. И уния с малките хубавни трети, да няма мислите, че не знаха. Аз се разплачем. Това сте ми се пак. Няма да ярди. Сега вече.